Здрасти, Боро! Всички много се кефим на песните ти, но не си пускал нов мърч отдавна. Искаме да ти помогнем точно с това. Ще ти представим следното. Новата колекция мърч на Боро първи. Това е просто предложение, разбира се. Оверсайз тениски с твоите албуми. Цялостен печат отгоре до долу. DTF, най-новата технология. И отзад името на албумите ти. Точно както направихме с мърча на Димака. Следващото нещо е шапки, любимото ти и потници с DTF печат и бродерия. Да си знаят, да не питат. Като продължаваме с лимитирана серия шапки Боро първи, които са с бродерия и минати с спрей отгоре. И нека не забравяме най-важното, понеже вече си дари, да ти направим един твой дари пак, в който да криеш оборотните евраци, 5 пари не давам. И за Midnight Mercedes райдерите, нощни птици с препратка към една от любимите ми твои песни. Боро, надявам се да видиш това видео. Моля, тагвайте Боро първи в коментарите, за да се надъха, да се чуем и да му пуснем мега свежия мърч. Мърч аут!